Chirp. Най-после е лято. Каква ужасна скука! Помогнете ми, Финиас и Фърб. Вие сте моята надежда. Скучно ли ви е? Фърб, знам какво ще правим днес. Нека пъвното парти да започне! Те няма да ви разочароват, нито пък Пери. Нов ден, ново приключение. Почерпете идеи. Всъщност очаквах по-голямо цопване. Чудно лято с Финиас и Фърб. Всеки ден от 12:50 по Disney Channel. Моят живот си беше супер нормален. Аз си разсипах пуканките. Аз съм лунното момиче. Успя да разлаеш кучетата, млада госпожице. Да няма злодейска конференция. Може да съм малка, може да съм още дете, но аз съм лунното момиче. Лунното момиче и дяволския динозавър от понеделник до петък от 19:50 по Disney Channel. Искам да блестя във всеки един момент, но понякога косата ми се нуждае от допълнителна грижа. Schwarzkopf Gliss Liquid Silk. Бустер за блясък с хаптик система. Възстановява косата и изглажда повърхността за до 3 пъти повече блясък. Schwarzkopf Gliss Liquid Silk for every you. Открий 4 в 1 бонтинг маска за коса. Schwarzkopf Gliss. О, в хич не ми е лесно. В работата климатици и монитори, вкъщи телевизор. Всичко това ме уморява и изсушава. Пръскането с вода, съня и почивката вече не помагат. Какво да правя, докторе? Това е класика. Имаш нарушение на слъзния филм. Препоръчвам ти Супер Оптик Хидробаланс. Хидратиращи капки. Те възстановяват слъзния филм, който защитава очите ни. За ефективно увлажняване и защита. Супер Оптик Хидробаланс, защото здравето на твоите очи е важно. Слънцезащитата от бъдещето е тук. Нашата иновативна Citracell Protect технология формира втори защитен слой на дълбочина в кожата. Ново Nivea Sun Protect Moisture. Nivea е за кожата. Персил. Когато добрите дела оставят упорити петна, време е да дадеш най-доброто от себе си с Персил дискове. Мощно премахване на петна и хигиенична свежест за пералнята. За перфектно почистване. Персил. Винаги даваш най-доброто от себе си. Винаги пази далеч от деца. Почистване в дълбочина. Това е Персил. Както природата, така и чувствителната чревна флора на храносмилателната ни система може лесно да бъде увредена. От диария, неправилно хранене или антибиотично лечение. За щастие има Ентерол пробиотик. Ентерол е клинично доказано лекарство, което със своите имуностимулиращи ефекти предпазва и възстановява чревния тракт. Ентерол лекува и възстановява чревната флора. Пробиотичен щам номер 1 в света. Лекарствени продукти без лекарско предписание за деца и възрастни. Съдържат лиофилизирани сахаромици с буларди. Преди употреба прочетете листовката. Тоалетна хартия Малива. Благодарение на иновативната пиксел технология, тоалетна хартия Малива е още по-нежна и мека. А сега с вълшебен аромат Малива Романс в промоционалните опаковки с Easy Open. Финиш срещу загорелите петна от храна. Предизвикваме капсулата Финиш срещу най-упоритите петна от храна. Вкусният сос на баба за любимата лазаня. Ще успее ли да премахне загорелите петна? Мама не мисли така. Капсулата Finish Ultimate Plus осигурява дълбоко и интензивно почистване. Мигновено разтваря в твърдена мазнина и загоряла храна за брилянтно чисти съдове, без предварително изплакване. Сега е твой ред. Опитай Finish Ultimate Plus. Nivea Sun Baby Scent Kids с незабавна UV защита и екстра водоустойчивост. Кожата е за да се насладиш на слънцето. Нивея е за кожата. Нашите малки деца са като магнит за петната. И през нощта започва борбата с петната. Някои предварително третират, други използват Вениш директно в пералнята. Подобрената формула има до 50% повече активен кислород, който премахва дори при кратък цикъл мазните петна. Само перилен препарат рядко е достатъчен. Без значение от петното, доверете се на Вениш. Петната изчезват с Вениш гел за бели дрехи с 50% повече Oxy Power, дори при къси програми. В сравнение само с перилен препарат. Каквито и да са петната, довери се на Вениш. Новият Toyota Yaris Cross. За твоето електрифицирано изживяване. Двоен избор на хибридно задвижване. За динамиката на твоя ден. И новият Toyota Yaris. Впечатляващо икономичен. Сега със специална лимитирана оферта.
Всеки прилив на енергия има значение. Най-бързият и силен Ибупром Спринт Макс побеждава болката и възпалението. С мека капсула с течен ибупрофен за 2 пъти по-бързо действие. Ибупром Спринт Макс. Болката просто няма шанс. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Екопрограма с тази мръсотия. Салат. Сомат. Сомат Дуо Гел е номер 1 гел срещу загорели остатъци и при ниска температура. Превключи на Сомат Дуо Гел и спести енергия. Какво прави косата ми толкова блестяща? Новият кастинг крем глос. Формула без амоняк. Сега още по-нежен към вашата коса с комплекс за блясък гликолик глос. Заглажда косама за 3 пъти по-блестяща коса и по-здрав външен вид. Лореал Париж кастинг крем глос. За блестяща коса, както никога досега. Защото го заслужаваш. Грета срещу тайнствените извънземни сили излиза на ринга. Има ли нещо за ядене? Но веднага след това, какво става, дами и господа? Смелият Хоми влиза в действие. Ох, с тези двамата трудно се печели. Бъдете готови! Благодаря, че ни спасихте, Хамстер и Гретел. Хамстер и Гретел. От понеделник до петък от 17:20 по Disney Channel. Тези месеци 3 за вакансия лято.